Продължаваме към втората част на днешното издание на Бизнес Дейли. Тук при нас вече е Сергей Сергеев, който е основател на Data Science Society и също така на ShopUp. Здравей, добре, шоу, радвам се, че тук при нас. Здравей, за мен е удоволствие да се видим. Едно събитие направихте, така серия от гостувания имахме в последните месеци от вашата на Data Science Society. Аз се радвам, че познавам част от хората, които са от това общество, защото наистина вие правите много смислени неща и те са с поглед в бъдещето. Едно събитие, което беше обвързано, разбираш, и с моите материи, изобщо с тази на медиите. Става дума за анализ на данни от една страна, от друга страна обаче и журналистиката намесена. Фейк нюс и други такива термини, които станаха все по-популярни в последните години, също бяха обвързани в това събитие. Какъв е смисълът да се прави анализ на данни и как така точно в сферата на журналистиката? Това изглежда доста абстрактно, може би, като термин за част от хората. Да, Data Science, това е общо взето работа с всякакъв тип данни и предимството на текста, то е неструктуриран тип данни и върху това се работи от години. Може би ние последните 3-4 години дълбаем в тая посока, понеже си едно от звената на Data Science. Преди 2 години решавахме задачи, които са свързани с идентифициране на фалшиви новини за българските медии, с доста добър успех. Примерно началото на тая година, заедно с топ университети от Катарския, в смисъл Катарския институт, имаше от университети от Штатите, от Германия, от Англия. Организирахме заедно едно състезание от нашите поредни дататони, Hack the News, като там вече пък надградихме, защото вече не е толкова важно дали една новина е истина или лъжа, по-важно е тя какъв заряд носи, каква емоционалният заряд може да промени дадено мнение, дадено съждение. Идеята беше да се идентифицират такива съобщения и съответно какъв тип техника е използвана. И решихме, че е добър момент да разкажем за две други платформи, които се използват в журнализма и ще бъдат използвани. Затова направихме поредния митъп, който е Data Science в журнализма. И какъв интерес предизвиква едно такова събитие и самата гилдия журналистическата интересува ли е подобен тип анализ на информация или по-скоро това си остава в сферата на хората, които са ресърчери в тази сфера? Това, което видяхме, да, събитието не беше в най-благоприятното време, понеже беше през август, но имахме около 60-70 човека, от тях... Никак не е малко за август месец, да. За отпускарския сезон. Реално мисля, че около 15 на журналиста бяха от различни медии. Това, което ни направи впечатление, че им беше интересно, задаваха доста въпроси и според мен ефекта, който трябваше да се получи, го има. Вече част от смисъл и двете видеа са качени на нашия канал на Data Science Society. Т.е. за другите, които са били така иначе на почивка, могат да чуят за какво ставаше дума. И по какъв начин всъщност изкуственият интелект, изобщо машин лърнинг и всички други нови технологии, които влизат в действие, биха могли да помогнат в борбата специално, да кажем, с фалшивите новини? В борбата с фалшивите новини, едното от решенията WeVerify, което е консорциум от няколко институции, като включим няколко университета от Англия, OntoTex от България, да. И има още няколко компании от Гърция. Това, което беше интересно за тях е, че и това, което видяхме, че около 60% от новините е трудно да се каже те дали са фалшиви или не са фалшиви. И това идентифициране има нужда от някой допълнително да верифицира част от тая информация. Тоест има нужда от човешки фактор, който да се намеси, в крайна сметка. Все още има, но тук се мисли в тая посока да създаде платформа, в която с тулове да може да се видят определени по патърни, да се видят, примерно, че дадено изображение е модифицирано, да се направи, примерно, social network анализа, да се види дали хората, които пускат определения твит, да кажем, не са вързани и съответно не принадлежат към този клъстър от хора, които... Към една общност определена. Да, и реално тази платформа би трябвало да улесни журналистите по-лесно да могат да взимат решения, използвайки информация от видеа, от текст, от социални мрежи. От една страна, разбира се, журналистите, но от друга страна, всъщност основните платформи, чрез които се разпространяват всички тези новини, са социалните мрежи. Това как би могло да влезе в помощ, да кажем, на Twitter, Facebook и останалите големи социални мрежи,
които също имат свои инструменти, чрез които така лимитират информацията. Не знам доколко те биха искали да лимитират информацията. Малко тук е... знаем, че Facebook специално работят с third party, която да прави проверки. Да. На, в смисъл, не искат те да го правят. Не искат отдават този ангажимент на друга страна. Да, за да не са те отговорните, за да нямат запитвания към тях, за да няма защо тази статия е изтрита и всякакви такива насоки. Общо взето, това не е един от най-големите бичове. Даже края на 2018-та една общност OpenAI създадоха модел GPT-2, как, да, букви, но идеята му е, че там пишеш едно изречение и има алгоритъм, който изкуствен интелект, който може да ти генерира цели статии. И тези статии изглеждат доста достоверни, като ги погледнеш. Това беше първоначално какво беше представено. Въвеждаш думите и се генерира цял текст. Вкарваш едно изречение и на статия. Ужас, толкова журналисти получават тъпки сигурно, като го чуят това нещо в момента. Ами това е истина. Това е бъдещето факт. Да, в интерес на истината бяхме в няколко кола, за да имаш хора от Катар, от Англия, от Австрия. Обсъждахме това доколко е заплашително до някъде, но видяхме, че може би около 20-30% от зададените изречения реално текста, който се генерира е четим и е разбираем. И това, разбира се, на този етап тя технологията вероятно ще придобива все по-качествени размери. Ми да, ние за това сме насочени в тая другата посока. Идентифициране на такива новини, идентифициране на съобщения с някакъв емоционален заряд. Нали, всичко това, което е против генерирането на текст. Нали, знаем и за генерирането на изображения. Да. Знаем и за доста неща, за генерирането на видеа. Нали, Обама, нали, CEO-то на Фейсбук, нали, който... Така е, да. Постоянно изкачат нови и нови такива неща, които се оказват всъщност фалшиви. На финала обаче първоначалното впечатление е, че говорим за абсолютна истина. Този ред на мисли, какъв друг подобен тип така разработки вие планирате за в бъдеще, може да не е точно в тази насока, изобщо по отношение на анализа на данни. Неща, които планираме в частност за Data Science Society. Да. Това, което планираме, или то може би това е нещо ново, което се случи тази година, е, че Data Science Society като общност става изцяло доброволческа. Ще регистрираме NGO. Нали, като тук до сега проведохме две срещи, като следващата среща е следващата сряда в София Lab, като основната цел е хора, които вярват и... В смисъл, Data Science Society, ние си го представим, че това е платформа. Място, където хора... Общност. Хора могат да решават общи проблеми, общи казуси, да работят върху каузи даже или да се учат едни от други. Това да бъде някаква приятелска среда. Хубавото е, че вече проведохме след втората среща, имаме дефинирани три основни направления. Едното направление е да продължим да правим събития, да подпомагаме, в смисъл, може мини-конференции, дататоните са състезанията, които правим. Второто направление... Те привличат интерес, несъмнено са важни. Да, ами хората обичат да са част от нещо, т.е. да се виждат на побира, на каквото там искат. А втората част е тази свързана с обученията и третата част е работа по каузи. Каузи, примерно замърсяването на въздуха в София, примерно ние доста проекти имаме в тая посока. Имахме един, който беше анализ на търговския регистър с поръчките, обществените поръчки за свързаност. Мисля, работят по такива каузи и към момента има и на група около 30 на човека и се надяваме това да заработи и да почнем да се генерират първи резултати. Какъв е стимулът на тези хора да участват в една такава общност? Те вероятно са хора, които дълбаят в тази насока, но пък същевременно имат и работа, която може би е в тази насока. И изобщо какъв е стимулът им да са част от едно такова мини-общество? Стимулът, значи може би ако го пречупя през моята призма, е това, че в България все още Data Science Machine Learning не се прави, или ако се прави на доста малко места. Предимството е, или ползата, която аз виждам чисто за мен е, че реално имам средата, хората, които мога да питам, които са на топ ниво
И съответно аз мога да се допитам до тях, но съответно питайки други хора почват те мене да питат и се получава едно лавинообразно предаване на идеи и в един момент ти почваш да се чувстваш, бе, окей, аз правя нещо, ама не го правя сам, ами има кой да питам втори, кой да питам трети, даже много, много лесно можеш да намериш съмишленици за да тестват нещо или за да изработите нещо. Тази група от хора как се развива и доколко расте това общество и съответно има ли, така да се каже, идващи отдолу млади хора, които имат интерес към тази насока? През годините, значи това ни е вече пета година, минахме доста трансформации. В един момент бяхме тръгнали изцяло да сме онлайн. Значи мисля, че имаме над 3000 регистрирани членове, които... Не само от България, предполагам. О, да, мисля, че са от над 50 държави, поне последни, да, като ги бяхме гледали. Но това, което виждаме е, че смятаме, че за да създадем среда, за нас е важно тя да бъде тук, да бъде в България. И точно това, което ни радва е, че виждаме доста млади, надъхани ентусиасти. Също така виждаме и хора с опит и експертиза, които, познавайки ни, са видяли колко е хубаво да работи с надъхани младежи, които със сигурност работят нещо корено различно, понеже в момента това си е екзотика, Data Science, някоя компания да го прави. А защо е екзотика всъщност? Защо компаниите? Факт е, че има много компании, които са технологични. В момента говорим за IT бум у нас и на стартъп ниво, и на не чак толкова стартъп ниво сред компаниите. Но същевременно е една насока, която очевидно се развива много бурно. На Запад особено е изключително популярна вече. Има и специалности, включително в университетите, които подготвят такъв тип специалисти. Някакси остава на заден план. И те са няколко, според мен, нещата. Едното не при всички, разбира се. Да, има и компании, при които е много развито, факт. И у нас. Едното е образованието. Значи ние в момента все още не мисля, че правим data scientists, които са готови да почнат да работят. Това е от една страна. От друга страна, средата в България има много аутсорсинг. Нямаме продуктови или са малко продуктовите компании, понеже това по своето естество, изкуствен интелект, машин лърнинг или машинно самообучение, това е нещо ново. И това е основата за разработка на услуги и на продукти. R&D звената в повечето случаи на големите компании не са аутсорснати, а се намират в страните, където са локации. Това е основното, най-ключовото звено за една компания. И оттам идва това, че няма толкова много специалисти и няма толкова търсене за работа. Даже много, много често се базикаме, че Data Scientist е ония там в ония тъмния офис, близо до CEO-то и никой не го знае, нали, общо взето, защото са един-двама човек и са доста малко и затова то отнема време. Примерно вече имаме експерти, които са били data scientists в чужбина и идват тук. Нали, на всяко звено вече почва да има data scientist. Дали ще бъде на продукт ниво, дали ще бъде на маркетинг ниво. Нали, човек, който, нали, някой даже вече има продукт data science, нали, които така помагат на продукт девелопмента, такива анализи да правят, за да могат да обогатяват нови фичери, перформанс. Да. Така позициониране и защото представянето на различен тип услуги и продукти да бъде на по-високо ниво на база тези данни, които са анализирани. Точно така, в смисъл, това са някакви различни направления вече, които виждаме, но то с навлизането им и с използването на данните в различни аспекти вече ще излезе и ще издават и допълнителни направления. Отново да се върнем на Data Science Society и спомена, че така проектирате една промяна на конструкцията на самото общество. Да призовеме част от нашите зрители и слушатели, ако имат желание да се включат, и ти спомена за едно събиране, което ще правите. Да, основното, което е в сряда, в София Lab, това е на Сердика. Сряда след една седмица. Да, 18-ти. 18-ти. Правим поредната среща на доброволци, хора, които наистина искат да участват и да достъпят до знанието, да бъдат част от Data Science Society. Това какво означава за тях е да работят по проблеми и каузи, които са им интересни и съответно да имат експерти покрай тях.
за участие в самото общество не се изисква, предполагам, нещо, освен желанието. Нали? Ами, желание и другото, което е... Готово за работа, както се казва. Да, да, в смисъл, общо взето дали сме възможност всяка една група да се дефинира подхода, мястото, нали, това, което искаме да направим всичкия код и всичко, което бъде направено, да е open source, да е отворено, каналите за комуникация да бъдат отворени, да има регулярни апдейти, за да може хора лесно да се включват и съответно, ако някои хора, винаги се налага някой да бъде изключен, т.е. да излезе, да са офлоудни, нали? Идеята е, че да е изчистено като стъпки, като процеси, да не затруднява никого. Да, за да не стане един човек поради това, че има дете, нали, и да не може да участва. Да, роб на организацията. Ми, не, да не се случи, че самата инициатива пропада заради така е, него. Да. И общо взето това, които са любопитковци, Data Science им представлява интерес, това е платформата, в която не пасивно да гледате някой какво е правило, по-скоро да участвате и да учите. Добре, благодаря много, Сергей Сергиев от Data Science Society. Чухте се една покана, всички, които имат интерес към материята, могат да намерят малко повече информация и във Facebook, и изобщо в онлайн пространството. Толкова с тази част на Бизнес Дейли, след малко новините по телевизия Европа и Радио Европа, новините сега.